и да видим да ме чувате. Здравейте, ароматни, прекрасни хора, как сте? Не напразно ви казвам ароматни, защото това е темата, за която ще си говорим днес. Ние сме наистина ароматни същества. Ще се радвам някой да ми напише, само че не вижда, че не чува. И така, аз доста чета за ароматите. И това, което съм ви приготвила, е нещо супер кратко от всичките много неща, които прочетох така последно време, защото знам, че и вие нямате време и всеки си избира какво да чете и иска най-същественото и най-важното, което може да получи в даден момент. И така, накратко, миризмите са тайните владетели в нашия свят. Те извикват забравени спомени, управляват решенията, които взимаме, повлияват върху чувствата и настроенията ни. Те играят роля при избора ни на партньор и при покупателното ни поведение. Подпомагат паметта и подобряват здравословното състояние. С други думи, те оказват много по-голямо влияние върху живота ни, отколкото ни въобще предполагаме. Обонянието е единственото чисто емоционално сетиво на човека. Защо? То е единственото, което е на основа химия. Всички останали чувства, сетива, са физика. Обонянието е единственото, което е химия. Някои спомени могат да бъдат извикани само чрез миризми. Ароматите повлияват решенията ни инстинктивно. И забележете какво казвам. Тъй като този тип информация не се филтрира рационално, т.е. не минава през нашата логика, тя има незабавен ефект. Моментен. Освен това, човекът възприема миризмите много по-бързо от всякакви зрителни и слухови стимули. Съвременните хора, т.е. ние, които сме постоянно изложени на всякакви аудиовизуални стимули, въобще сме забравили как да се доверяваме на носа си. По различни причини обонянието вече не е необходимо за оцеляването ни. В допълнение, обонянието дълго време е било брандирано от философите като по-нише и анималистично. Именно точно защото извеждат на преден план най-вече емоционалния ефект на миризмите, когато разсъждават върху тях. Може даже да обърнем внимание на това, че човек, който загуби някоя от сетивата си, може да бъде определен като инвалид. Но относно аромата, нали, сетивото ни, обоняние, дали имаш или нямаш, това няма значение. Така. Какво точно се случва при възприемането на миризми в момента, сега в днешния свят, е доста добро проучено. В същността си, обонянието е способността за разпознаване на химични сигнали. Всеки един ден ние вдишваме и издишваме средно около 25 000 пъти. С този въздушен поток през човешкото тяло преминават милиони молекули, които достигат до обонятелната лигавица през носната кухина. Забележете, там има 10 милиона обонятелни рецептори, всеки един от които е специализиран за определени миризми и може всеки един от тях да разпознае до 20 молекулини миризми с сходни химически структури, които пасват като ключ към ключалка. Абсолютно точно. Като вдишаните молекули попаднат на съответстващите им рецептори, настъпва химическа реакция, която отключва електрически сигнали. Този импулс се предава в лимбичната система. Това е в мозъчната област. Лимбичната система е отговорна за нашите чувства. И включително хипокампуса, който е всъщност центъра на паметта ни, пак в мозъка, без да преминава през таламуса, който е всъщност, често го наричат врата към съзнанието. Врата към съзнанието, отвор към съзнанието. Това обяснява всъщност защо обонянието е толкова тясно свързано с емоциите. То просто стига директно и ни въздейства на подсъзнателно ниво, не минава въобще през нашето съзнание.
Окей, така. В носната лигавица има над 400 различни обонятелни рецептори, разпределени най-вече индивидуално в до 30 милиона обонятелни клетки, като всяка миризма създава типичен модел за възприятие върху тях. Нещо като вид Брайлова азбука. Така хората са в състояние да различават хиляди милиарди различни модели на миризми. Това са много повече, отколкото съществуват думи, с които могат те въобще да бъдат описани. Получените чрез обонятелни възприятия съобщения, т.е. получените съобщения, се разпращат като миниатюрни електрически грамотевични бури към разнообразни зони в мозъка и попадат в отдели за разпознаване и за предупреждение, където всъщност те могат да задействат всякакви стимули, като примерно стимул за бягство. Други пък активират зрителната памет или центъра на емоциите с всякакви отклонения към, примерно, мотивация, обучение, концентрация и други. Осъзнаването, че обонянието ни е далеч по-силно, отколкото се е считало до сега и дори надминава слуха и зрението, е все още сравнително в начален стадий. Но теоретично хората са в състояние да разграничат 1 милиард миризми, докато забележете, човек може да види да различи само няколко милиона цветове и същевременно да чуе едва около 400 хиляди различни тонове. На практика обаче често се проваляме с много прости задачи, свързани с обонянието. Ако примерно завържем очите на някой човек и към носа му поднесем примерно портокал. Аз не напразно съм ви сложила портокал на картинката. Много често той може да каже, че това е лимон или мандарина или просто нещо цитрусово. А лимонът обикновено в подсъзнателно ниво се асоциира с почистващ препарат. Сега се запитайте защо има толкова много перилни препарати, включително и белина, с аромат на лимон. Okay? Това е в смисъл бих ви дала една препоръка да тренирате, и аз същото го правя, това пренебрегвано сетиво, обонянието. И всъщност бих казала да приемате света с отворен нос. Какво имам предвид, когато казвам да тренирате обонянието си? Това е първото, което да се опитаме в случая и аз също, да вдишваме миризмите съзнателно, навсякъде. И по този начин да опитваме обонятелните си възприятия. Другото нещо, което е, когато имате етерични масла в къщи, бутилките, естествено на дотера, това е да пробвате да ги с затворени очи, да си сложите ръката върху маслата. Вие и без това си ги познавате. Аз имам една такава кутия с 60 масла. Слагам си ръката и изкарвам нещо. Без да го гледам какво е, знам, че ми е интересно да го отворя, да си го добавя под носа и да се опитам да направя обратната връзка. Не да го прочета и да си кажа, това ми харесва и да се опитам да си го представя, наобратно да го помириша и да разбера какво е маслото. Ще видите, че никак не е лесно. Може да стигнете до моменти, в които нещо направо да ви побърка, да кажете, това ми е супер ясно, супер го използвам това масло, този аромат го опознавам, но не мога да се сета какво е. А в мозъка всичките тези бури вече там се гърмат. Окей? Сега, всъщност това, което искам да ви кажа с това видео е колко е наистина магия. Колко са магически тези аромати. Колко ни въздействат без въобще ние да си имаме идея как те въздействат върху нас. И да се запитаме, и да се запитате също вие какъв тип аромати решаваме да ни въздействат всеки ден. И даже всяка нощ. Дали си даваме сметка как съвременните аромати ни объркват тази толкова съвършена машинка, това тяло, с което сме родени, и как те въздействат не само на нас, ами и на нашите дечица още от бебенца. Ние обичаме да купуваме играчки с аромати на нещо, в колата да ни слагат ароматизатори, всичките перилни препарати, за които може да говорим съвсем отделно цяло видео само за перилните препарати, парфюми, с които се пръскаме. Запитайте се защо казват на майки, които сега са родили, да не използват парфюми.
Ами какво става с всички останали синтетични аромати? Какво става с цялата тая индустрия, която ни продава буквално здравето за пари? Ами спрей за тоалетната, ами като ходим в мола, ами, навсякъде има всякакви аромати. Ние сме създадени съвършени и сме създадени да миришем природата. Тоест, тук идва наше решение да изберем най-чистите аромати. И когато говорим за етеричните масла, тези, които вече са в тази група и не са толкова нови, те знаят, че етеричните масла, за съжаление, не са еднакви. Не са създадени еднакви. И статистиката никак не е добра. Не е в наша полза. За голямо съжаление, повечето етерични масла на пазара влизат в категорията синтетични, разредени, фалшиви аромати, от които трябва да се пазим и да ги избягваме колкото можем повече. Всъщност, това е причината, поради която въобще доTERRA е създадена. доTERRA е създадена от хора, които идват и разбират тази ситуация и разбират, че хората имат нужда от природата, от истинското, от това чистотата и качеството на продукта да е над печалбата. И те създават, подписват помежду си един договор, че ако се наложи да закръглят така някъде нещо, да не съвършат нещо както трябва, за да имат по-голяма печалба, тогава те със сигурност ще прекратят компанията, отколкото да направят това нещо, защото такива компании съществуват навсякъде. Okay? Аз лично вярвам, че е по-добре да имам една бутилка, независимо от какво, с чисто етерично масло, отколкото и да имам 10 бутилки, в които нямам идея какво има в тях. Не напразно, доTERRA днес е най-голямата компания за ароматерапия, а тя е едва на 14 години, април месец сега, или мисля, че беше април, ще стане на 15, сега съвсем скоро. Ние сме ароматни същества, също като цветята. И е важно да се заобикаляме с природно съобразни, както ги е създала природата, аромати. Прекрасен ден! Дайте един лайк, ако сте гледали, и ще се радвам на всякакви въпроси и естествено, когато сте вътре в групата, може от групата да поканите хора вътре с приятели, познати, които се интересуват от чистите продукти на доTERRA, които искат да живеят живот без отрови, които искат да знаят или да се научат или дори да споделят те как могат да готвят с етеричните масла, какви неща могат да си направят сами. Ние тук споделяме доста много рецепти, които имат въпроси, които искат да прочистят въздуха си, които искат да медитират, които искат да знаят за емоционалния ефект на етеричните масла. Въобще хора, които обичат тази сфера и на които ние можем да сме полезни. Така че дайте един лайк и до скоро. Чао!